Искаш ли завода да ти е на телефона? Избери компания LR, защото тя ти дава възможност за бизнес, устойчив на кризи. Сега ще те разходя през продуктите на компанията. Това са всички месечни консумативи, които ние ползваме в ежедневието си. Продукти за грижа, хигиена, красота и здраве. Ето високия клас кремове за лице, серуми, флуиди и олия, хранителни добавки, кремове за лице и разбира се Signature. Това е най-високия клас лифтинг макияж от LR с изключително много витамини, минерали, полезна стойност и разбира се грижа за мъжката кожа. Парфюми. Много висок клас парфюми, не защото са по-трайни от другите брандове, защото са пълни с истински етерични масла. Парфюми, които са уникални, елегантни и запомнящи се. Дамски аромати, мъжки аромати, парфюми, с които няма да останеш незабелязан. И парфюмът ти ще стои дълго след теб. Хранителни добавки, тежката артилерия, също така заместители на хранене. Това са моите любимци, това са продукти, с които аз стартирах компанията. Всъщност стартирах, за да си купя течна коластър на заводска цена. Протеин, фибри за отслабване, туалетно мляко, тоник, грижа за почистване на лицето, грижа за красотата и кожа като кадифе, душгелове, шампуани, интимни гелове, балсам липстик за устни, пасти за зъби, лимитирани продукти за грижа за лице, кожа и тяло, домашна аптечка, алоe вера SOS спрей, бебешки продукти, детски продукти, слънцезащитна серия, уникална серия слънцезащитна, също така продукти за коса, с които може да имате здрава и бляскава коса, продукти срещу косопад, грижа с водорасли, също така много застъпена е и дарителската кампания на LR и ето нашия шоурум на Цариградско шосе 60. Искаш ли да бъдеш част от компания LR? Искаш ли да бъдеш здрав, богат, успешен и да имаш много свободно време? Свържи се с мен и ще ти помогна. 16-годишният ми опит и експертност ще помогне и на теб да бъдеш успешен. Заповядай в екипа ми.